Добър ден, това са централните обедни новини на телевизия Европа. Инцидент с високоволтов далекопровод на електроенергийния системен оператор остави за повече от час без ток над 10 югоизточни квартала на столицата. При работа на строителен обект в квартал Витоша е скъсана жица на далекопровод, което е причинило токов удар. При инцидента е пострадал работник, който е откаран в Пирогов в критично състояние. Частично бедствено положение е обявено в Мизия заради интензивните валежи от последните дни. Улици и приземни етажи на къщи в града бяха наводнени. Има отнесен асфалт по улиците, наводнени са и градини и земеделски земи. Аварийни екипи на пожарната и на АЕЦ Козлодуй отводняват имотите, няма преливане на река Скът. По пътя към Оряхово има свлечена земна маса, наводнена и част от пътя, движението е ограничено. По разпореждане на министъра на регионалното развитие и благоустройството Николай Нанков, екипи на Агенция пътна инфраструктура и на пътно поддържащата фирма помагат на община Мизия за по-бързо справяне с тежката обстановка. Пътят Мизия-Оряхово е почистен от кълта и наносите и движението на леките коли е възстановено. В следобедните часове се очаква да бъде възстановено и движението на камионите в участъка между Крушовица и Оряхово, където е ограничено поради наводнен участък. В община Криводол дъждовете също са нанесли сериозни щети. Изровена е пътната настилка в село Галатин, наводнени са дворове. Според синоптичната прогноза за днес валежи в тези райони не се очакват. Обилни дъждове обаче ще има в 8 области от северна и източна България. Жълткот е обявен за Плевен, Ловеч, Габрово, Велико Търново, Стара Загора, Сливен, Търговище и Русе. Очакваните валежи там са до 30 литра на квадратен метър. Проливни дъждове и в Софийско нанесоха щети в село Герман. Наводнени са дворове и приземни етажи на къщи. Каква точно е ситуацията там? Сега ще ни каже репортерът ни Християна Стефанова. Здравей, Хриси! Добър ден! Такова е състоянието не само на тази къща, която се намира на улица Русица, но още десетки къщи, които са в близост. Има отнесена улица, има десетки наводнени приземни етажи, мазета, дворове и градини. Виждате, тук водата стига на повече от 30 см ниво, въпреки че отводняването е започнало още от сутринта от жителите на Герман. Все още не може да се отече водата. Причината е лошата или по-скоро липсата на канализация в селото. Борбата с водната стихия е продължила цяла нощ, а се оказва, че това не е първата нощ, в която част от къщите в село Герман са останали под вода. Чуйте повече от жителите тук. Тъй като дъжда продължи, може би една-две седмици, непрекъснато почти всеки ден. И в снощи, както и вчера, много силно валя. От вчера тази къща конкретно и двора, съседния, както и по други улици. Значи в село Герман има една ниска част от селото, която е наравно с нивото на река Искър. От това следва, че подпочвените води са високи и там много лесно се вдига нивото и дори септични ями бързо се пълнят. Когато вали дъжд по улиците, много трудно попива водата в земята, както е този случай. От вчера те се отводняват, обаче не смогват и нощта, както се изваля много силно, всичко се заля с вода. За втори път преди 15 години имаше едно малко наводнение, но бяха запушени, не бяха изчистени шахтите на хората. Водата дойде в понеделник. Цял ден с помпа сме изпомпвали. Заля целия двор. В къщата влезна до първото стъпало на сутерена. Всичко е във вода. Водата седи тук вече една седмица, но беше до синята люлка фактически. Само тази част беше може би 10 на 15 см. Сутринта, като станах, първо се вижда вътре самата плоча, която е по стълбите, как през пукнатините излиза вода и като излязах, просто видях, че абсолютно всичко плува.
Причината за наводнението в къщите тук са няколко. Първата е нивото, на което се намира селото. Тя е в низините на покрайните на София и в близост до река Искър. Причината обаче не е повишаването на нивото на Искър, а всъщност това, че липсва канализация. Канализация, за която жителите тук са събрали подписи, над 700 подписа, и се борят за изграждането на такава, тъй като не може да бъде отводнена водата, която приижда, и са запушени всички шахти тук. Всъщност оправданието на инженерите, които трябва да започнат изграждането на канализацията, че трябват предварителни проучвателни дейности. Дейности, които са стартирали още през 2007 година. От тогава резултат няма. Благодаря ти, Хриси. Християна Стефанова на живо от село Герман, където, както видяхте, проливните дъждове наводниха дворове и приземни етажи на къщи. Расте броят на жертвите на наводненията в Япония. Стихията до момента е отнела живота на най-малко 140 души. Обилните валежи и свлачища, опустошили западните и централните части от островната държава през последните дни, се превърнаха в едни от най-смъртоносните за последните десетилетия. Спасителните екипи и частите на силите за самоотбрана продължават работата по издирване и оказване помощ на пострадалите. Пожарникари и военни обикалят наводнените домове врата по врата в търсене на оцелели. Допълнителни проблеми в засегнатите западни и югозападни райони създава горещото време с температури над 30 градуса. Това са предпоставки за топлинни удари в областите, в които няма електричество и питейна вода. Премиерът Шинзо Абе в понеделник отмени 4-дневна официална визита в чужбина заради трагедията. Властите препоръчаха евакуацията на почти 5 милиона души, жители на 19 префектури в западната част на Япония. Президентът Румен Радев призова за бързи и справедливи законови решения, както и за финансови ангажименти за решаването на проблемите на майките на деца с увреждания. Това стана при откриването на кръгла маса на тема «Хората с увреждания като ресурс за първичния пазар на труда, предизвикателства и решения». Държавният глава посочи, че целта на форума е да постави много по-широката тема за пълноценната интеграция на всички хора с увреждания. Тази кръгла маса съвпада с периода на протести на майките на деца с увреждани, към които трябва да бъдем съпричастни, дълбоко съпричастни като общество, които изискват бързи и справедливи законови решения и финансови ангажименти. Затова, бидейки напълно солидарен с майките на децата с увреждания, искам да заявя, че целта на този форум е да постави много по-глобалната тема за пълноценната интеграция на всички хора с увреждания в нашето общество. Според мен критерият за пълноценната интеграция, това е трудовата заетост на тези хора. Министър-председателят Бойко Борисов е в Лондон, където участва в срещата на върха на инициативата Берлински процес. Това е петата ежегодна среща, която цели потвърждаване подкрепата за европейската перспектива на страните от Западните Балкани. Държавните и правителствените ръководители на 16 държави, 10 от Европейския съюз и 6 от Западните Балкани, ще обсъдят развитието на транспортната, информационната и комуникационната инфраструктура, икономическия ръст в региона, както и темите за сигурността и миграцията като важни елементи за стабилността. България е поканена в Лондон като страна, която постави европейската перспектива на държавите от Западните Балкани в фокуса на своето председателство на Съвета на Европейския съюз и на срещата на върха в София на 17 май. В британската столица премиерът Борисов ще участва и в работен обяд с лидерите на страните, даван от министър-председателя на Великобритания Тереза Мей. На него ще присъстват и представители на Европейската инвестиционна банка, на Европейската банка за възстановяване и развитие и на Съвета за регионално сътрудничество. Досегашният британски здравен министър Джереми Хънт беше назначен на мястото на оттеглилия се първи дипломат Борис Джонсън. Днес премиерът Тереза Мей събира своя кабинет за първи път след вълната от оставки на ключови фигури в правителството. Първо се оттегли министърът по въпросите за Брекзит Дейвид Дейвис, а часове по-късно оставка хвърли и Джонсън. След инфарктните рокади на острова отново се заговори за падане от власт на консерваторите и ново управление на лейбаристите.
Джереми Хънт е новият външен министър на Великобритания. Назначението беше направено от премиера Тереза Мей в малките часове на нощта във вторник. До поредната рокада в кабинета на Мей се стигна след като Борис Джонсън подаде оставка в понеделник следобед. Оттеглянето му последва това на министъра за Брекзит Дейвид Дейвис. Анализаторите определят двете оставки като знакови за правителството на острова с оглед на Брекзит и плана на премиера за бъдещите отношения с Европейския съюз. And my principal job. Основната ми задача в такива времена от изключителна важност е да стоя стабилно зад премиера. Така ще можем да постигнем споразумение с Европейския съюз на базата на това, което приехме миналата седмица на съвещанието на кабинета в Чекърс. В писмо до Мей, Дейвис обясни, че не може повече да изпълнява задълженията си, тъй като е против подхода на премиера в преговорите с 27-членния блок. Мей назначи на мястото на Дейвис досегашния министър на жилищното строителство Доминик Рааб. Първият дипломат Борис Джонсън обясни оставката си с това, че Мей се цели в полубрекзит. Неговият приемник Джереми Хънт вече заяви абсолютната си твърда подкрепа за плановете на премиера. През последните 6 години Хънт заемаше поста на министър на здравеопазването. BBC посочва, че с назначението му вече четирите най-важни поста в кабинета, тези на премиер, първи заместник, вътрешен и външен министър, са на хора, гласували за оставане в Европейския съюз на референдума през 2016 година. Минути след назначението си Хънт написа в Twitter: «Време е да подкрепим премиера ни за една страхотна сделка за Брекзит, сега или никога». Във вторник следобед е и първото заседание на новия кабинет. След официалното полагане на клетва, турският президент Реджеп Ердоган стана ясен и съставът на кабинета му. Зетият на Ердоган Берат Албайрак поема Министерството на финансите, външният министър Мевлют Чавушоглу е сред петимата, които запазват поста си. Единствен заместник на Ердоган ще е досегашният му съветник Фуат Октай. Съставът на новия турски кабинет вече е ясен. Президентът на страната Реджеп Ердоган обяви в понеделник вечерта имената на 16-те нови министри. Петима от тях са познати вече лица, успели да запазят постовете си. Сред тях е външният министър Мевлют Чавушоглу. Най-много коментари предизвика назначаването на зета на Ердоган за финансов министър. Берат Албайрак застава начело на финансовото ведомство, след като досега беше енергиен министър. Смятам, че с новата структура на нашите министерства те ще могат да вземат по-ефективни и бързи действия. Новината притесни пазарите, като турската лира загуби 3,5% от стойността си спрямо щатския долар. Друго знаково назначение е това на Фуат Октай. Той ще бъде единствен заместник на Ердоган. Октай беше съветник в канцеларията на премиера, пост, който беше премахнат с промените в конституцията и преминаването към президентска форма на управление. Ще укрепим Турция във всяка сфера, включително отбраната и контрола по границата. Ще направим много големи инвестиции в сфери като макроикономиката, ще станем една от 10-те най-големи световни икономики. Освен Мевлют Чавушоглу, Ердоган реши да остави още министри на постовете си. Този на вътрешните работи Сюлейман Суйлу и на правосъдието Абдюл Хамид Гюл. В понеделник турският президент положи клетва за нов мандат на поста с продължителност 5 години, след като беше преизбран с над 52% от гласовете на произведените на 24 юни предсрочни избори. Сред новите правомощия на президента са назначаване на правителство, вице-президенти и 4-ма членове на съвета на съдиите и прокурорите. В петък ще е първото заседание на новия турски кабинет. И към спасителната операция в Тайланд, 9-то момче беше извадено от пещерата. За това съобщава Франс Прес, като се позова на местните власти. Операцията продължава и в момента. Репортер на агенция Reuters е видял от пещерата да изнасят двама души на носилки, но тази информация не е потвърдена. Днес е третия ден от спасителната операция. Водолазите влязоха в тунелите около 6 часа сутринта българско време. На пресконференция здравните власти информираха, че на първите спасени вече са направени пълни изследвания. Те са в стабилно състояние, но рентгенови снимки на две от момчетата са показали евентуална инфекция. Медиците се опасяват от така наречената пещерна болест, провокирана от специален вид гъба, намираща се в пещерите. Поради риска от заразяване, експертите все още не разрешават на родителите да прегърнат децата си. Някои майки и бащи са видели синовете си, но през стъкло от метри разстояние. 8-те деца вече ядат твърда храна, след като първоначално са им били дадени сокове и пюрета.
Спасителната операция участват общо 90 водолази, 40 от Тайланд и 50 от други страни. Ден преди срещата на върха на НАТО в Брюксел, Алиансът и Европейския съюз ще потвърдят отново ангажимента за сътрудничество помежду си. На церемония в белгийската столица генералният секретар на Алианса Йенс Столтенберг, председателя на Европейския съвет Доналд Туск и на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер ще подпишат съвместна декларация за сътрудничество. Тримата ще направят изявления пред медиите около 2 часа следобед българско време, това съобщиха от пресцентъра на пакта. Очаква се да бъде засегнат въпросът за създаването на обща европейска армия. Преди по-малко от месец 9 страни членки на Европейския съюз, начало с Франция, се съюзиха в Европейска група за военна намеса. Тя ще може бързо и ефективно да изпълнява военни операции, евакуации или да оказва помощ при бедствия. Целта ѝ е да реагира на кризи в близост до границите на Европа без участието на НАТО или Съединените щати. Анализаторите с интерес очакват и как европейските страни в Алианса ще отговорят на натиска на президента на Съединените щати Доналд Тръмп, който не спира да изисква увеличаване на средствата за отбрана от страна на европейските членове. Миналата седмица Тръмп обяви, че страната му повече няма да играе ролята на прасето касичка на НАТО. Президентът Доналд Тръмп номинира консервативния юрист Бред Каванол за нов член на Върховния съд. Ако Каванол официално бъде избран за член на съда, това ще бъде вторият човек, доверен на Тръмп във висшата институция. Бред Каванол е номинацията на американския президент Доналд Тръмп за върховен съдия. Името на юриста се спрягаше от дни като най-вероятен избор на държавния глава. Сега предстои гласуването на кандидатурата му в Сената, която най-вероятно ще премине безпроблемно. До рокадата в съдебната власт се стигна след като съдия Антони Кенеди обяви, че се пенсионира от края на юни след повече от 30 години на поста. Този невероятно квалифициран кандидат заслужава бързо одобрение и явна двупартийна подкрепа. Върховенството на закона е наше национално наследство. То е в основата на свободата ни. Бред Каванол работи като апелативен съдия в окръг Колумбия. В миналото е бил правен съветник на президента Джордж Буш син. Тръмп обяви номинацията му в прайм тайм по телевизията на живо от Белия дом. Президентът определи Каванол като брилянтен юрист с безупречни качества и напълно отдаден на идеята за равенство пред закона. По време на този процес усетих вашата признателност за ролята на съдебната власт. Нито един президент досега не се е допитвал повече от вас до хора от нашите кръгове, за да събере информация за номинацията за върховен съдия. Върховният съд на Съединените щати се състои от 9 магистрати. Всеки един от тях разполага с важни правомощия, затова е от изключително значение кои точно са съдиите. Ако Бред Каванол официално бъде избран за член на Върховния съд, това ще бъде вторият човек, доверен на Тръмп във висшата институция. Към Хаити, ден на спокойствие в столицата Порто-Пренс след безредиците и сблъсъците през последните 3 дни там. Хората излязоха да протестират срещу планираното увеличение на цените на горивата. При демонстрациите загинаха 4 души. Заради масова стачка днес улиците на града са пусти, защото хората останаха по домовете си, шофьори на минибуси и таксита и собственици на търговски обекти не отидоха на работа, което внесе спокойствие в столицата. Заради стачката повечето местни жители не можаха да отидат на училище или до работните си места. Въпреки това в някои квартали отново се събраха протестиращи, но до сериозно напрежение не се стигна. Посолството на Съединените щати в Хаити посъветва американците да не напускат домовете и хотелите си заради безредиците. През последните дни демонстранти плячкосаха магазини, разрушиха полицейски участъци, опожариха коли и издигнаха запалени барикади по улиците. Протестите избухнаха в петък броени часове преди да влязат в сила новите цени на горивата, които са с 38% по-високи за бензина, 47% за дизела и 51% за газа. В събота властите обявиха, че за сега повишенията на цените се отменят. И към шоу-бизнеса стартира седмицата на мъжката мода в Нью-Йорк. В продължение на 3 дни заинтересованите от най-новите тенденции в мъжкото облекло ще могат да се насладят на предложения от топ-дизайнери в бранша.
Модните къщи представиха колекциите си пролет-лято 2019 година. Оверсайзд пълта и якета, съчетани с тесни панталони и кецове, доминираха на подиума в голямата ябълка. Предпочитаните цветове бяха топли и пастелни. Интересен акцент бяха флоралните мотиви, по традиция предпочитани при дамските облекла. Други закачки от дизайнерите бяха шарени чорапи с дължина малко под коляното и шапките с твърда козирка. Сред отличилите се творци на модното събитие бяха дизайнерите Майкъл Рубин, Емри Коласон, Густав Петерсон и Крейг Алън. Така, емисията ни завършва. Приятен следобед!